питам колко е световния рекорд? 9,58 е на 100 метра. Супер, сега ще го направим 8 нещо. На 20 метра. Вау! Продължавам с моята подготовка за София 24. Преди малко с баскетболистите, с които се набягваха атлетите от Прайорити спорт, сега сме на тяхна територия. Преди малко беше обратното. Така че сега Герасим, Никола и Христо ще формират един отбор от 3 баскетболисти. Срещу тях ще излизат поредица от атлети и фенове като мен. Така че започва интересната част, може би за тях. Готови ли сте? Две по 3 минути. Готови ли сте? Готови? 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 София 24 рън! Запишете се за участие на sofia24run.com.